Снимаме! Мале, духа мамицата си Ивал. Джута! Ама това трябва да държиш. Хубаво, аз си говориш покрай кръста. Виж, не бе, не толкова близко на въжето до колата. Ще се цапнеш. Добре, аз... Чакай, айде. Кой се цапка, слага краката на боря, дей. Ей! Дени, ще долу да не викам, да не скараше първо. Ай, се държа аз да ни падна тук по кръка. Случайност. Чай, се кръв в такова това не майка. Той има такова, Аз ще карам много леко. Налягай! Бе до 30. А по баничко тръгваш. Чакай да опъни въжето. Налягай, налягай. Пускай! Спирай, спирай. Чакай се, назад. Ще тръгне. Въжето сега ще го защипиш. Не, аз ти казах. Въжето е! Въжето е, човек. Чакай, ще дам напред. Пани това въжи е. За кой? Ми дай как ще... Дай нагоре. Давай назад. Дай надзади, бе. Будка, снимаш ли още? Я. Боже, ми се напълни мозъка с сняг. Дай. Ето тук е ръмби. Ето тук, спри. Почнай. Готви ли? Не знам, явре ти ръкавици. Ей, те да няма стане. Ще захапиш асфалта си. Георги, я пробвай те. Тръгай. Той тръгва ми. Ще се спъни, бе. Се спъниш, по-хубаво. Ще се спъниш. Хубаво ще стържа гръбчето си. Дай ти ни ръкавици, оу! Миро. А това така не може. Това така трябва. Ще паднеш. Не съм... Пробвай. По-баничко помага. По-бавничко той ще трета сега. Сви краката, не. Сгъни се. Чакай, бе. Долу се сгъни, легни и се сгъни. Фанете се двамата, не може да се съберете на това него. Дай, бе. Давай. Напъни. Ей! Давай.